поредните полеви тестове. За цвета сме избрали три машини. Energy 100 Golden Mast 3 с 26 см половина и Golden Mast 2 с 32 см сонда. Значи това е измервателна линия, която е от 0 см. Тази е по-дълга до 70. Това е изкопаната дупка от вчера. В нея си има монета на 35, 40 и 40 мм на 35 см. И една празна дупка, която е Тридесет сантиметра. Сега ще поставиме въпросната монета 25 мм. Слагаме хубаво на дъното. Ето. Така. И сега пускаме първата машина Energy 100. Така. Пускаме леко, изкарваме звуков прак. Балансиране спрямо земята. Ето виждате, че при бавни движения монетата се локализира много по-добре. Бързи. Значи пускаме Golden Mast 2. Балансиран на ръчен режим. Ето. Бавни махове. Пускаме Golden Mast 2.
сега, значи, първо ще извадим монетата, да видим има ли дупков ефект. Ето е монетата. И връщаме обратно. Тя на около 30 см. Ето с монета. Така, сега ще закопаем. Желязо. Бавно движение. Това е на минимален сенс, може да го дигнем.